Здравейте, ви с Крокотак. Сега ще ви покажем как да направите камъче, върху което отгоре може да нарисувате някаква формичка. В този случай ние ще го направим с меда, понеже не намерихме идеалния камък. За това ви трябва черен маркер или някакво фломастерче, мида или камък, едно от двете, и лак и брокат, но гледайте лака и броката да са с горе-долу един и същ цвят. Така, да започваме. Като за начало сложете медата пред вас и отворете маркера. Нарисувайте отгоре формичката, която искате да нарисувате, да обойдете и да направите. Сърчице в този случай. Този маркер малко изкъпен. Така. След това вземете лакът, отворете го и боядисайте. Като гледате да покриете тъмните черти. Въпреки че това е горе-долу невъзможно. Аз излязах. Така. Не стана много хубаво, но като за пример. След това бързо извадете броката и го изсипете. Така. Изчакайте малко. И изсипете. И готово. Броката е залепнал и се получи мидичка със сърчице. Може да нарисувате звездичка, може с камъче да го направите, но камъка да бъде гладък, защото иначе няма да се получи толкова лесно. Може да ги използвате като сувенир. Това беше от Крокотак за днес. Чао!